Здравейте, приятели! Днеска ще снимам клип на... Добре. Днес ще правим първи епизод на PewDiePie Tuber Simulator. Аз пак, не, бъркаш! На Майнкрафт. Да, на Майнкрафт. Ето или ми? Предполагам. Той Чакай, тук. Точно. Аз съм си ги подредила по най-сложния начин. Тя преди ми подреждаш телефона, беше страшно. Ако се го разпрелял, вече са гръмна човек. Аз също да съм прав. Чакаме да заради. Както се Майнкрафта просто хора ми малко бъгав. Хостваме и този сървър от компа, така че ще има и дали порта за да джойните. Ти снимаш ли, бе? Не бе, човек не снимам. Виж. При приятели... Вито? Хора, малък проблем. Тя забрави да се сложи сървъра. Чакайте. Добре, хора, е малък проблем, защото и тя няма сървъра и нещо става за сървъра. Спираме на двамата клипа. Здравейте, хора, и ние отново сме тук. Сървъра не стана нещо на тази версия. И си направи нещо... Тихо сега! Значи, нали, този сървър не действа нещо на това. На... телефоните и таблетите. Не бе, на новите версии, бе. Остема аз да говоря. Добре. Тук съм с някакъв скин на жена. Ма нищо, айде сега. Вито? Виж. Аз съм отгоре, мой човек. Аз съм отгоре. Ага. Трябва Wi-Fi. Майка ти. Я ми забравя съм. Изключва съм. Нали? Точно. Чакайте сега си направя това на 11 така. Автоматичен ток за левичари. Да, съм левичар. Ама аз съм десничарка. За левичария. О, не, аз те не съм свикнал. Аз съм свикнал като съм левичар да го бутам с лявата ръка, човек. Искам да го правя, не. Профил, не, докосване. За левичар. Размер на бутоните, да, така. Аудио, музика, стила музика. Яркост! Мащаб максимален. Колко хубава игра. Точно. Дай, всичко. Вала, влязах. Лаги. Къде си? Лаги ми, тук съм. Кайта. Да берем дърво. Изготвили ли съм? Не се готи. Не. Ай, стига бе, без да събим. Толкова съм готвил. Аз съм жена, бе. Аз пък. Я гледай. И аз съм жена. Ти си Алекс. Даже моя стига е по-опит. Какво? Като не мога да си направя скин, ти какво? Също че съм си направил този скин. То го има в играта, човек. Напусна с него. Как не ме пусна смотани? Смисъл, аз си го избрах, защото той нямаше. Той имаше на момче, ама той беше гаден скина даже. За него... Ще се готви повече.
Живееш хора, просто малко ми се спи. О, божки, ти дойде да ме викаш в 8 часа. Еми, снимаш ли ми са клип? Нали се снимаме? Чакаш малко. Аз съм доста подпили. А те падали отгоре на дърветата? Добре, колко трябва да купиш? Набрали малко дървета?